Във всичко липсва духа. Или липсва само Д. Всички сме уха. Духа е може би в бутилката, а? Да, изпиваме, но за жал за нито една от изпитите не пишем писма. Не изпитваме страст, не изпитваме нищо, защото нищо не изпитва нас. Красотата е шаренийка, от нищо не предизвикана. Сега всичко липсва духа, защото просто искаме да ни духа. Около нас се върти свят, да минем по друг път. Едно рапче щеше да е окей, но реших задачата да е трудна, защото не се задоволявам с малко. Виж как ми стига цяла дума. Но искам тази тема. Ако тази тема е рана, искам да бъркам в нея. Ако е мишена, искам да я стрелям. Ако е морков, от който правя бебешки пюрета, искам всички пеленаци с гигантски бузи и нацапани муцунки да не се сетят. Никога повече да ревнат от днес, да спре дори вечния им хленч. На нивото на глупак съм слизал. Дори там ми е любопитно. А с глупака ме свързва, че и двамата ни държи етикет, но не се къса. Иначе еви рап, жлуче ги сцепи пак пред мен пак, който се мъчи да реди на 50 чирак. 5-6. Колко бъдещи изпихме в тия кръчми, бе, балъци. Искам само да се върне духа, за да се прибера при жена си вкъщи.